Здравейте, казвам се Евгений Петров Минчев и уча и завършвам бакалавърска програма регулиране и менеджмент в телекомуникациите. Знанията, които получих в програмата, ми помогнаха много за сегашната компания, която управлявам, и мога успешно да ги прилагам всеки ден за успехите, които постигам в нея. Здравейте, казвам се Борислав Петков. Завършвам бакалавърска програма телекомуникация в Новобългарски. В момента конструирам антенна система, която е настоящата ми тема за дипломна работа. Това е антенна система, с която ще връзваме с връзка с Луната, ще правим. Програма телекомуникации предлага модерно обучение в дисциплини като мобилни комуникации, GSM системи, UMTS, WiMAX и други. Български и европейския пазар чувства недостиг на специалисти, завършени инженерни специалности като телекомуникации и компютърни системи, което е гаранция за намиране на добра работа, която същевременно е високо платена. Обучението на бакалаври в програма телекомуникации, акцентът е върху практическите курсове, като те започват още от първия семестър на обучението на бакалаврите. Има възможност за индивидуална работа на всичките студенти, всеки студент има индивидуално работно място и индивидуално оборудване от електронни измервателни уреди за своето упражнение. В департамент телекомуникации започва да се развива едно ново направление за пръв път в България, така нареченото мрежово инженерство, което е много популярно в цял свят по простата причина, че се счита, че то е не само настояще, още повече бъдеще на комуникациите. Казвам се Карина Филова. В момента уча магистърска програма мобилни комуникации и цифрови медии. Най-много ми харесва в Новобългарския университет, освен базата на университета, която е много хубава, и отношението на преподавателите към студентите, именно поради тази причина, и реших да продължа магистратура в този университет. Обучението в департамент телекомуникации оправда моите очаквания. Впечатли ме добрата материална база, висококвалифицираните преподаватели и тяхното желание за осъществяване на двустранна комуникация с студентите.